И здравейте, това е нашето участие на Minecraft of Tutorial. Спално някакъв шибен свят, значи с Timber, много як мод и това нещо, ще ви прата мода. Някои програми други се искаха само да се инсталират, да. И мисля да започваме, значи всъщност това горе-долу като Minecraft, но не е Minecraft. Има много нови модове. Първо да си намерим оръжие, като гледаме там има нещо. Има някои по-такива... И добре, може на мен ми изписва колко е кръвта, там да пише 5, 7, 8. В момента съм на малък кръв, на 70 кръв съм, защото в момента се порязах. Значи сега няма да търсим, сега е нататък, трябва да идем да намерим, да вземем една книга. И да започваме. Ето книгата. Сега трябва само да направим нещо по-друго. Трябва да намерим къде да я поставим. Ето го перфектното място. Значи хъда ези. Ето тук пиши. Да. You I got on the goals and the missions you get. You hands in the beach. You gain a lot of fuels. Use in the game always and the doing in the RAM. Значи първата мисия ни е да открием 7 вида животни. Мисля, че мисията е добра. Сега ще затворим книгата, защото това е първата ни мисия и аз вече я знам. Първо животно, ето го, излиза ми. Първото животно вече е готово. Второто животно. Второ животно. Търси. Ето, кучета. Трето животно. Четвърто животно. Там имаше майче коза, ще видя на картата. Търсим сега друго животно. Не виждаме повече животни, да. Но не знам. Не виждаме, сигурно. Не виждаме вече животни. Сега. Ето, вече започва да се стъмнява. Да, започва да се стъмнява. Омага. Мисион. Ето да. Ето го пето животно. Но то не може да се види. Това е супер тъпо. Трябва да намеря друго животно. Това е супер тъпо, нали? Друго животно. Кокошки. Вече ги видяхме. Значи какво ни трябва друго да видим? Трябва ни нещо като въпче. Гага. Но... И това нещо не може да го видим. Омага, чакайте да се почеша малко. Добре. Трябва да видим точно къде. Но трудно бе, човек, как? Не мога да намеря тъпто животно, значи ще го намерим. Ето котка, тя не ми трябва. Значи там има котка, но тя няма да ми трябва. Там има майче нещо. Чакайте. Ще търсим нещо друго. По-такова. По-особено. Свършвате 5 епизод. И така, ето. Не ми се търси хично. Тук се някъде има животно, знам го.
Чакайте само да разбера къде. Тук някъде беше проектирано. Сигурен съм, че някъде имаше коза. Някъде имаше тук коза. Сигурен съм за козата. Да. Охо, имаше коза, но... Значи, не знам, но май, че пиленцата също. Не знам. Ето. О, омъгах гълби. Добре, продължаваме нататък. Да, аз имам гълби, ако някой от вас знае. Вече виждам някой други. Какво е това? Сега ще видим. Мисля, че така си е проектирано, но сега ще разберем. Може пък това е другото животно, което аз търсех. Не ми се вярвам. Мисля, че там имаше козаци. Сега ще идеш и накрая. Гълби. Чакайте. Ето лъпче, ето го, да. Чакайте сега. Ще позирам клипа, за да го увелича и да видите. Тук що разбрах сега, че не може да се увеличава на това. Да, но там има лъпче. Да, ето за всякого. 5. Mission is a promotion. The game of chicken in Battlefield. И да чувате тези. Значи game is my fucker. King Dale. И да. Ето нашия човек казва повече стила. И още дето беше това. Това беше от мене. Бай-бай. Гледайте втори епизод, където ще правим другата мисия. Чао.